Здравейте, скъпи кулинари! Добре дошли в нашия канал Лесни рецепти. Днес ще приготвим един много вкусен, пухкав, домашен италиански хляб, чабата. Ето ги необходимите продукти. 420 грама предварително пресято брашно, 300 мл топла вода, 11 грама суха мая, 15 грама захар, 10 грама сол и 20 мл зехтин. Сега започваме с приготвянето. Рецептата е много лесна. Към топлата вода прибавяме захарта и маята и разбъркваме да се разтвори захарта. Прибавяме брашното, всичкото го прибавяме наведнъж. Брашното предварително пресято, това е задължително. Слагаме солта, виждате колко е лесна рецептата, а резултатът ще бъде невероятен. И започваме да бъркаме с дървена бъркалка. Трябва да се заформи меко, много лепкаво тесто ще стане. Разбъркваме добре. Ето вижте как трябва да се получи. Лепкаво. Сега е време да добавим зехтина. Добавяме всичкия зехтин. Махаме бъркалката. И започваме да омесваме на ръка, докато тестото попие всичкия зехтин. Ето така. Ето вижте как зехтина попи. Вижте с каква консистенция е тестото. Полутечно е. И тестото ни е готово. Покриваме с една кърпа и оставяме тестото да втаса за 1 час. Ще се видим след малко. Ето, приятели, 1 час по-късно тестото ни е вече готово, втасало. Вижте колко е меко. Сега поръсваме малко с брашно, за да не залепва. Ето така. И изсипваме на плота. Сега леко ще премесим. Изключително е меко тестото, вижте. Разделяме на 2. Формяме топка от половината част. Много лесно. Изключително лесно е. Опитайте, ще ви хареса, гарантирам. Ето така. Топката ни е готова. Сега с пръсти трябва да го разтелим. Ето така. Около 25 см някъде трябва да стане. Виждате колко е меко, колко е пухкаво. Слагаме повече брашно.
Ето, разпънахме. Горе-долу нещо ето такова трябва да се получи. Сега навиваме. Ето така, захващаме и навиваме. Ето така, като притискаме ето по този начин. Да се залепи добре. Оформяме го. Трябва да се получи ето така. Прехвърляме в тавичка с хартия за печене. И продължаваме с останалото тесто да оформим следващия хляб. Ето, оформени са двата хляба. Поставили сме ги в тавичка с хартия за печене. Сега покриваме отново с кърпата и ще изчакаме половин час. Ще се видим след малко. 30 минути по-късно. Вижте как изглеждат. Вече са втасали. Сега намазваме с вода. Внимателно от всички страни. Сега с браснарско ножче ще направим разрези ето така. Започваме от тук. И правим по цялата дължина. Ще го мина още веднъж. Така. Правим същата процедура и от тази страна. Започваме от тук и движим ето така. След като направим разрезите, сега ще поръсим с брашно. Така внимателно, финно трябва да се поръси. Ето така. И чабатите са ни готови да влизат във фурната. Ще печем на предварително загрята фурна на 200 градуса, без вентилатор, в средата на фурната за около 30 минути. Ще се видим след малко, когато ще извадим вече изпечения хляб, да го дегустираме. Ето, приятели, 30 минути по-късно хлябът ни е вече готов, изпекан. Изтопал съм леко излишното брашно отгоре. Вижте как изглежда. Има тънка коричка, а вътре мек и пухкав. Сега ще ви покажа как изглежда отдолу. Ето вижте.
точно като селски хляб, купен от фурната. Вижте отстрани. Много хубав стана. Уха е невероятно. Просто няма как през камерата да ви покажа как уха е. Вижте вътре. Хлябът е не шупли. Пухкав. Страхотен. Това, приятели, беше моето предложение за домашен хляб чабата. Италиански селски хляб. Опитайте да го приготвите от дома. Лесно е. На вас пожелавам хубав и усмихнат ден. Не забравяйте да се абонирате за канала ни. Довиждане и до нови срещи!